здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Тодоров се интересува отново от темата за зареждането на автомобилите с гориво. Със сигурност модерната технология, това може да стане по-безопасно, без рискове. След онези инциденти с Фелипе Маса през 2008 година в Сингапур, Кристиан Оберс във Франция през 2007 година, не е ли по-добре в крайна сметка сега с износването на гумите, изобщо при смяната на гумите, да има и подобна процедура? Да, има много, има много мнения по този въпрос, че е хубаво да се върне зареждането с гориво, но тази тема, също както това дали има различни производители на гуми, не е актуална в момента във формулата. Смята се, че по-скоро тя трябва да върви в посока на още и още намаляване на консумацията на гориво. Тоест, ако ние сега следваме политика на това да бъдат максимално икономични автомобилите, а дадем възможност да се зареждат, това значи, че може да се отиде в една друга посока. Те искат да ги направят, вероятно ще свалят още и още прага на използваното количество гориво. Говорили сме за промените в самото гориво. И не е това идеята. Да, би било по-атрактивно. Сигурен съм, че и вероятно наистина с новите технологии може би ще бъде малко по-малък риска, но въпреки това риск винаги съществува. Дори и няколко капки гориво да падна върху корпуса или каквото и друго да се случи, ФИА има друг втори приоритет, ако сложим примерно намаляването на въглеродните емисии като един приоритет. Най-големия приоритет е сигурност. И след като съществува някаква опасност, нещо подобно да се случи, според мен в обозимо бъдеще едва ли ще се върне зареждането на автомобилите с гориво. Поне така е политиката в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.